Петият и много интересен способ е това вие да се интересувате от изоставени или необитаеми жилища. Има доста. На вас ви трябва юрист, който е специализиран в имотни дела, който ще може да прогнозира евентуалните проблеми, да ви предпази и да изисква неща, които ще са ви нужни за приключването на самата сделка. Съответно и най-честия проблем след това естествено да може да използвате имота, който сте закупили. Седмия способ, това са строителните компании, които вие може да се срещнете, да намерите, докато обикаляте в определен район. Това са директни свързвания с инвеститорите, тъй като в момента пазара е доста напреднал и продажбите почти винаги изпреварват етапа на строителството. Вие да запазите контакти с тези инвеститори, за да получите възможност за проектите, които ще предстои да бъдат реализирани. Обикновено има такива възможности, в които вие може да договорите по-добри условия на плащане, по-добра крайна цена или някакви други субективни условности по кредитирането или издаването на имота, който сте решили. Не ви коства нищо, когато така или иначе обикаляте да търсите имот, все пак да имате предвид строителните фирми. Моята препоръка е да проучите добре строителните фирми в дадения район. Ако сте решили да не използвате услуга на брокер, може да се допитате до юрист, който може да провери историята, документацията на определения инвестиционен проект.